И здравейте хора, това е новото видео. Вече тук сме си у дома. Първата част нещо не стана и затова пак направих. Също мога да чуете някакви звукове, това просто там говорят. Искат да запишат на някакво състезание. Затова ако шумът, ето за какво са, ще ви го... Вие не сте... Вие го видяхте там при баба и дядо. Сега пак да го... Ето го спомняте ли си го? Да, ръчи тук. Аз ти прижал. Така, тук имам още господин Рак, чакай се да го покажем. Ето го господин Рак. Здрасти! Той има щипки, тръбокутка. Има тук още едно, че не виждате лицата. И иначе така не мога да направя, че да виждате. Ето, чакай, що така. Сега не да мога го взема. Чакайте, че не мога го взема. Ще сложа ето тук камерата. За да го... Чакайте. Ето така. Ето го. Здрасти! Аз съм една друга бечка. Да, така. Ако сте гледали другите видеа, може предишното му видео, аз също мисля, също го пуснах това бебе. Аз така му викам на този коледно човече. Може да отидете в миналото видео и да видите каква е историята за това коледно човече. Това мисля, че... Не, това е дядо Коледа. Просто чидете, ако чуете някакви такива звукове. Да, чао хора, стойте по един лайк.